Ти няма да възможни неща! Човек, който не е незрящ, обаче е диджей. Това, не, това абсолютно не е оправдание за всеки един от вас, че не може да се направите каквото и да е. Много шут за диджей Панчо! Здравейте, скъпи дами и господа, аз съм Пер Чочев и се намираме на Team Boom Fest Благоев град. Искам да ви представя един човек до мен, който изключително много се защитавам и много харесвам и следя в TikTok. DJ Панчо! Сериозно? Здрасти, братко, да. Драго ми, не знаех, че ме следиш там. А как няма да те следя? Нямам навик, нямам навика да гледам кой ме следи там. Не мога ги преброя 50 хиляди. А добре ли, как, ти имаш изключително голяма самоирония, голямо чувство за хумор. Как успяваш да го пута? Това е единственото голямо нещо в мен. Поддържаме се. Как се чувстваш, Благоев град? Какво е усещането от тук, енергията? Много е яко. Това одеве казвах на организаторите, че е най-якият начин да прекараш събота след обед. Много се радвам, че си тук. Предполагам, ще продължиш да си с нас и на други Team Boom Fest. До края. До края? До края. Към 2060-та поне. Да, ние имаме план поне следващите 150 години да има Team Boom Fest. Докато организаторите почнат да лазат. Да. Ти си диджей. Да. Успя ли да така позабавляваш хората? Ами то много инфлуенсъри имаше и те бяха ангажирани, ама аз съм питах. Дадох най-доброто от себе си. Искам само да ти кажа, че наистина хората така, това, което аз виждам е, че наистина хората много, много те харесват. Много така се възхищават, което е наистина уникално. Как го усещаш ти? Ами много хубаво, знаеш, върва по улиците, дори в най-забутаните квартали, в най-забутаните градчета. Аре, забутани, няма забутани градчета, нали? Ама спират ме хора постоянно и това е много готино, защото ме подкрепя. Тоест, нали знаеш, всеки има някакви трудни моменти и си вика за кого правя това нещо. Обаче като виж някакъв супер непознат човек да те спре на улицата и ти каже продължавай, и това много надъхва. Наистина е уникално. А ти да. Как... сега малко, ще стане малко като интервю, но един въпрос ще ти задам по-страни. Как започна с диджейството? Аз бях на... диджейството ме започна. Аз не съм го почнал, аз някъде на към 10. Вече знаех, че това искам да правя. И е така 20 години вече аз. Ако не съм диджей, не знам какво да правя. Добре, какво ще посъветваш нашите зрители, понеже всяка година кампанията имат Team Boom Fest, имат кампания. Тази година е за не, да кажем, не на наркотиците, алкохола. Какво би посъветвал младите или тези, които ни гледат просто? Ще ти кажа, аз съм вече 15 години по клубовете, там където всичко се раздава за приятели и без пари и никога не съм опитвал и се чувствам много добре. Така че начинът да се чувстваш много добре не е свързан с употребата на каквото и да било. Човек може да забавлява и без някакви опияти или нещо. Добри приятели и готина компания, това е достатъчно. Ако не е готино, значи сменя компанията. Да. Сега в ръката си държа едни бомбони. Айде. На мен каквото и да ми пробуташ, се е тая. Те са, понеже днеска има именници, Емилия празнуват именници и черпиме всеки един гост. Давай. Ми си трябва да си вземеш прахни вътре, вземи едно. Едно. Да. Опитай го. Ай, да го душа и да не го душа. Чакай само да видя какво си взимал, защото са шаренки. Дъвка! Предсакани са. На какъв вкус? От хубавите. От хубавото ли? Да. Ти си избрал... Кола, лимон, нещо, диня, де знам. Тути фрути. Тути фрути, да. Искам да ти кажа, че половината бомбони са с гален вкус, другата с хубав. Реално другият цвят, който можеше да се пане, миризливи чорап. Нали значи аз по цвят не ги избирам, така че ме света. Да, аз да обясня на зрителите. Ами, благодаря, че гледахте това видео. За мен беше огромно чест и удоволствие. Благодаря ви и чао. До скоро. Топ. Благодаря. Всичко е 6, утре днес смена. Къде?